Ако си стигнал до това видео, това не е просто поредният клик. Това не е поредната сутрин, вечер или пауза от деня. Това е момент, подготвен от Бога. Не случайност, не съвпадение, а Божие време. Точното време. Святия Дух те е довел тук, защото има нещо да ти каже. И ако останеш до край, няма да си същият. Бог вижда битката, която никой друг не забелязва. Знаеш ли, хората може да виждат усмивката ти, но Бог вижда сълзите ти. Те виждат фасадата, но Той вижда борбата зад нея. Святия Дух иска да знаеш, че не си сам. Тази борба, тази умора, тази празнота, която не можеш да обясниш дори пред себе си, Бог я разбира. И Той ти казва днес: не се отказвай, аз съм с теб. Ако вярваш, че Бог вижда сърцето ти, напиши в коментарите: Той ме вижда. И така, това, през което минаваш, е подготовка, не провал. Понякога си мислим, че Бог ни е забравил, защото животът не върви според нашите планове. Но какво, ако точно това е Неговият план? Да те изгради, да те очисти, да те отлепи от токсични връзки, мисли и модели. Бог никога не губи контрол. Святия Дух ти напомня днес: аз не те наказвам, подготвям те. Трябва да се откажеш от това, което те дърпа надолу. Бог не може да издигне онзи, който се държи за това, което го дърпа надолу. Има връзки, разговори, навици, дори вътрешни гласове, които трябва да млъкнат, за да чуеш Божият глас. Святия Дух днес ти казва: пусни го, довери ми се. Задай си този въпрос: какво държа, което Бог ме кара да пусна? Божието време е различно от твоето, но е съвършено. Ти бързаш, Бог изгражда. Ти искаш отговор, Бог те подготвя за него. Можеш да се ядосаш за забавянето или да му се довериш в процеса. Святия Дух ти нашепва: аз работя, дори когато не виждаш резултати. Може би и си се молил с години. Може би и си се отказал. Но днес, точно днес, Той ти казва: не съм забравил нито една твоя сълза. Божието присъствие променя всичко. Святия Дух не е идея, не е усещане. Той е реално лице. Той е личност. Жив Бог. Когато си с Него, нямаш нужда да се преструваш. Там има мир, който не зависи от обстоятелства. Радост, която не се губи в бурята. Сила, когато си на ръба. Днес, точно сега, Той е с теб. В тази стая, пред този екран. Не отминавай този момент. Спри, затвори очи и го покани. Ако усещаш Божието присъствие сега, напиши в коментарите: святи душе, остани с мен. Не си сам и никога не си бил. Дяволът иска да ти прошепне: ти си сам. На никого не му пука. Но Святия Дух днес ти казва: аз съм с теб във всяка битка, във всяка сълза, във всяка тишина. Може би точно това ти трябваше да чуеш. Не ново знание, а напомнене. Бог не те е изоставил. И преди да продължим напред,
Ако това послание е проговорило на сърцето ти, сподели го с някой. Нека и той чуе, че не е сам. Също така, абонирай се за канала, ако искаш да получаваш известия, когато качваме ново видео. И ако искаш още такива послания, ако искаш да растеш във вярата, напиши в коментарите: аз съм гладен за Бога. Нека сърцата, търсещи Господа, да се съберат на едно място. И така, Бог те е отделил, за да те подготви, не за да те накаже. Понякога тишината не е отсъствие, а подготовка. Когато хората те напускат, когато пътищата се затворят, когато останеш сам, това не значи, че Бог те е изоставил. Напротив, това може да е моментът, в който Той те отделя от чума, за да изгради нещо в теб, което не може да бъде изградено пред всички. Всеки ден си изправен пред избор – страх или вяра. Бог не те е създал да живееш в страх. Не си призован да се гърчиш под тежестта на тревогите. Ти си дете на царя. Имаш власт чрез името на Исус. Да, обстоятелствата може да са страшни. Да, светът е несигурен, но твоят Бог не се променя. Святия Дух ти казва днес: избери да ми се довериш. Страхът не е твоят господар. Не стой в миналото. Бог има нещо ново за теб. Това, което си загубил, не е по-голямо от това, което Бог може да ти даде. Спомените могат да те държат в капан, но Божията благодат винаги гледа напред. Няма победа в самосъжалението. Святия Дух иска да се обърнеш и да тръгнеш напред. Не защото е лесно, а защото това е пътят към истинският живот. Бог използва твоите рани, за да послужиш на други. Мислиш, че болката ти е била напразна? Не, Бог не я е пропуснал. Той ще я използва, за да насърчиш други. Твоето свидетелство ще даде надежда на някого. Твоята история ще бъде светлина в тъмнината на някой друг. Не се срамувай от белезите си. Те са доказателство, че си оцелял. Святия Дух говори и днес. Въпросът е: ще слушаш ли? Бог не е спрял да говори. Просто много от нас сме спрели да слушаме. Заети сме, разсеяни, претоварени, но когато спреш, когато насочиш вниманието си към Него, ще чуеш гласа Му. Тих, нежен, но силен. Святия Дух иска да говори на сърцето ти. Не само чрез това видео, а всеки ден. Той е водачът, утешителят, силата ти. Не го игнорирай. Ако си останал до тук, не е случайно. Това е началото на нещо ново, на събуждане, на движение, на нов сезон. Бог започва нещо в теб днес. Ще позволиш ли да го завърши? Ще му се довериш ли? Не затваряй сърцето си. Не си казвай: пак ще гледам утре. Утре не е обещано, но днес е тук и Бог е тук. Святия Дух не те доведе тук случайно. Ти си част от нещо по-голямо и това е само началото.